Първо отворете WhatsApp и изберете чат, който искате да скриете. Докоснете трите точки в горния десен ъгъл и изберете заключване на чата, след което натиснете продължи. Сега ще ви поиска пръстов отпечатък, Face ID или кода на телефона ви. Вече можете да видите, че този чат е заключен. Сега, за да скриете секцията с заключени чатове, тъй като хората могат да видят, че имате скрити чатове, докоснете заключените чатове, отворете ги с вашия код и след това трябва да натиснете горе вдясно и да отворите настройките за заключване на чата. Сега трябва да активирате скриване на заключените чатове и ще създадем таен код. Можете да напишете каквото пожелаете, нещо, което ще запомните и дори можете да използвате емоджита. Сега трябва да го потвърдите, като го въведете отново. Сега, за да намерите заключения си чат, тъй като вече нямаме секция за заключени чатове, трябва да натиснете горе в секцията за търсене и да въведете тайния код, който създадохме по-рано в лентата за търсене. И ето го. Виждаме, че сме в секцията с заключени чатове. Сега, за да премахнете заключените чатове, трябва да отидете в настройките за заключване на чата и просто да изключите скриване на заключените чатове и да натиснете продължи. Сега натиснете върху тайния код и в долната част можете да го изключите, натиснете продължи и сега излезте от тези настройки. Изберете чатовете или чата, който искате да премахнете, натиснете горе вдясно и изберете отключи чата. Можете да го потвърдите с вашия парола и това е всичко. Премахнахме заключените чатове,